Жени и футбол. Звучат като две несъвместими понятия, нали? Тези дами обаче опровергаха клишето, като облякоха спортни екипи и подгониха топката. И въпреки, че докато се разиграваха мачовете, по телевизията предаваха пряко двубоя между Манчестър Юнайтед и Челси, на тях въобще не им липсваше публика. Момичетата решиха да се пробват в най-мъжката игра с благородна цел. Идеята е да съберем пари за едно болно детенце. Всяка от нас дава по 10 лева, която играе, а публиката, която идва да се забавлява, дава по 5 лева или кой колкото има и иска да даде. Как събрахте отбор от желаящи да се включат в турнира? Ето го, виновника за отборите. Да, аз съм виновника. В крайна сметка оказа се, че страшно много жени имат желание да участват и да играят футбол. Тези момичета тренирани ли са? Знаят ли правилата на играта? Знаят ли какво е засада, например? Силно се съмнявам, че някой от тях знае какво е. Важното е, че знаеме какво трябва да ритаме, т.е. топката. Че има съдия, който не трябва да го ритаме и той не трябва да пипа топката също. И въртите. И в началото на всеки мач им казваме: вижте, това е едната врата, това е другата, едните тичат на там, другите на там. И общото забавно е, но важно е, че научиха се да играят. С вече четвърти турнир ще бъде това. Момичетата се понаучиха да играят. Основно имат много голям хъс. Всеки път благотворителните мачове имат различна кауза. Идеята е всеки път да помагаме на деца. Самите билетчета са направени от дечица, са под формата на картини и значки. И тях даваме знак на благодарност на хората, които идват. И така, следващия път може би каузата ще е за същото дете, за което ще кажа малко повече по-нататък. Ти си единствената, между другото, така прекрасно екипирана. Може да покажем, че имаш бутонки, имаш чорапи до коленете, кори отдолу има ли? Няма кори, защото не са ми удобни, обаче в принцип не е лошо и момичета да носят такива кори, не са особено удобни. Иначе аз съм и капитан на нашия отбор. Преди да излязат на терена, момичетата изглеждаха много надъхани. Момичета, как се подготвихте за това, което ви предстои след малко? Аз въобще не съм се подготвила, излизам на Примависта, дано да не разочаровам отбора. Ходих на една тренировка. Общо взето не мога да кажа, че сме се подготвили кой знае колко, но каузата определено се заслужава. Знам къде да застана. Мисля, че ще се справиме. По времето отборът на танцова школа Фолклорика тушираше напрежението с народни хора. Общо 1121 лева успяха да съберат футболистките, отчетоха организаторките след края на мачовете. Сега те търсят зала на закрито за следващото издание на благотворителния турнир януари месец.